Денят е 5 март, годината 1872. На пристанището в град Русе се случва нещо, което разтърсва целия български народ. Едно момче, което е само на 21 години, се самоубива, като преди да натисне спусъка на пистолета си, изрича гордо думите "Да живее България". Още преди да навърши 20 години, той се превръща в един от основните двигатели на българското революционно движение, става дясната ръка на Васил Левски и печели уважението на българските революционери. Той е толкова интелигентен и образован, че лично османските власти му предлагат високопоставена и престижна държавна служба, но вместо да избере лукса на светската кариера, той избира да даде живота си за освобождението на неговата родина България. Името на този герой е Ангел Кънчев. Здравейте хора! В следващите няколко минути ще ви разкажа за една историческа личност, името на която може би повечето от вас са чували, но малцина знаят какво място заема в българската история. Моето име е Христо и ви пожелавам приятно гледане. Ангел Кънчев се ражда през далечната 1850 година в красивия старопланински град Трявна. Информацията за неговия живот е изключително оскъдна, а от тези два единствени запазени портрета можем да придобием бегла представа как е изглеждал този знаменит българин. Още докато е бил ученик, сред неговите учители и съученици започват да се носят слухове, че притежава необичаен ум за възрастта си и го смятат за гений. Учил е на няколко места в България и в чужбина, като навсякъде завършва с отличен успех. Освен в образованието, Ангел Кънчев блести в едно друго поприще – военното изкуство. Когато е на 17 години, той заминава за Белград, където постъпва в местното военно училище. По време на престоя си в Белград, Ангел Кънчев се запознава с много български революционери, сред които и самия Васил Левски. Между тях двамата се заражда толкова силно приятелство, което ще промени страниците на българската история завинаги. За това обаче ще ви разкажа малко по-късно. Само за 2 години тинейджерът по това време Ангел Кънчев успява да стигне до чин кандидат-офицер, но за съжаление малко по-късно се разболява и е принуден да се върне обратно в град Русе. По това време управител на Дунавския вилает, в който влизал и град Русе, е един човек, който никак не е случайен. Неговото име е Митхат Паша и освен че модернизира Османската империя по европейски образец, малко по-късно той стига до титлата Велик везир, което е втората по важност титла след султана в империята. Същият този човек лично предлага на Ангел Кънчев да стане управител на престижното научно заведение Образцов чифлик край Русе, но за голяма изненада на всички той отказва. Имал възможността да посети доста места в Европа, Ангел Кънчев вижда как живеят свободните народи и му става безкрайно мъчно и тъжно, сещайки се за неговия поробен български народ. Такава в основна мисия в живота му се превръща идеята да нареди българският народ сред онези европейски народи, наричащи себе си свободни. Това е причината, поради която той отказва престижния пост, предложен му от Митхат Паша, като решава да посвети живота си на друго по-престижно дело – освобождението на България. Начинът, по който се измъква, е като казва, че иска да бъде търговец на кожи из българските земи, а всъщност става борец за българската свобода. Така, в края на септември 1871 година, Българският революционен централен комитет определя Ангел Кънчев за помощник на Васил Левски. В началото на следващия месец октомври, заедно с Левски, те започват своята обиколка из българските земи. Списъкът с градовете и селата, които посещават, е наистина впечатляващ. Търново, Ловеч, Габрово, Стара Загора, Пловдив и още много други места. Там те организират комитети, набират членове за създадените по-рано от Васил Левски, като навсякъде изнасят толкова пламени речи и слова, които карат присъстващите да настръхват.
В допълнение на това, Ангел Кънчев участва в подготовката и представянето на пиесата Райна княгиня в Ловеч, отговаря за парите, постъпващи в БРЦК, и в същото време, като един истински военен, прави топографски скици на част от местностите, през които преминават, с цел да послужат на бъдещите военни действия. Васил Левски е бил толкова впечатлен от способностите на своя приятел и му имал такова огромно доверие, че го посочва за бъдещ негов заместник. Междувременно, османската тайна полиция и османските власти започват да подозират, че нещо се готви на територията на България и пускат в ход своите тайни агенти. Подпомогнати от информацията, която са им давали някои измежду българите, те със сигурност са знаели за част от бъдещите планове на нашите революционери. Без да подозира, че тайната полиция души наоколо, Васил Левски изпраща Ангел Кънчев със строго секретна мисия до Букурещ. Тази мисия включва предаването на тайна кореспонденция до председателя на БРЦК Любен Каравелов, както и подготовка за свикване на общо събрание, което да реши какви да бъдат бъдещите военни действия на територията на България. Малко преди неговото заминаване обаче, Васил Левски получава изключително тревожни новини от свои вътрешни информатори, че част от българските революционери са били арестувани и че има огромна вероятност двамата с Ангел Кънчев да са били следени от османските тайни служби. Левски веднага предупреждава своя приятел за огромната опасност и настоява да отложи пътуването до идването на друг по-подходящ момент. Въпреки предупрежденията на Васил Левски обаче, Ангел Кънчев решава да се впусне в тази рискована мисия, като по спомени на негови съвременници има много любопитна причина за това негово решение. В сърцето на този истински революционер избухва и революцията на любовта. Вероятно, по време на някои от своите пътувания до съседна Румъния, там той среща младо момиче, в което се влюбва. Непрестанно ангажиран с революционните дела обаче, той няма възможност да се вижда често с нея. Пък и както може би се досещате, в онези времена не е имало автобуси, коли или самолети и пътуването е било доста трудна задача. Така, въпреки предупрежденията на Васил Левски, Ангел Кънчев тръгва към Букурещ с две важни мисии. Едната – да предаде тайната кореспонденция на Любен Каравелов, а другата – да се срещне със своята любима. На 5 март, рано сутринта, той вече е на пристанището в Русе, откъдето по план трябва да хване парахода, свързващ Русе с Гюргево. В описанието на следващите няколко сцени изцяло ще се опирам на сведенията на знаменития Захари Стоянов, който е техен очевидец. На същия този ден в Русе е имало празник и градът е бил пълен с тълпи от хора още от рано сутринта. Именно от тази суматоха решава да се възползва и нашият герой. Той се отправя към парахода, преминава през стражата, представя своя билет и тъкмо преди да се качи, случайно или не, един от охранителите решава да му поиска паспорт. Докато забележете, преди това всички пътници минават без никаква проверка. Сякаш капанът е бил подготвен предварително. Ангел Кънчев запазва самообладание, опитвайки се да се измъкне от ситуацията, като казва, че най-вероятно го е забравил в кафенето наблизо или просто го изгубил. Номерът обаче не минава, защото турският служител му заповядва да отидат и да проверят дали действително неговият паспорт е регистриран в списъка с пътуващи. Българският революционер веднага разбира, че най-вероятно е предаден и в отчаян опит да спаси тайната кореспонденция, която носи в себе си, както и великото дело, на което се е посветил, изведнъж побягва към края на пристанището. Захари Стоянов описва тази сцена последния начин. Той бягаше, колкото му държат краката. А Али Ефенди, заедно с двама запти с голи сабли в ръцете, тичаха подире му да го гонят. Публиката, която се намираше на предия му по пътя, повечето жени, оплашени от това ненадейно происшествие, разделяха се на две колони и отваряха свободен път на героя, който приличаше в това време на разярен лъв. По петите на това младо момче тръгват десетки запти и слуги, а насядалите по кафенетата турци разярени грабват столове и се опитват да го спрат. Настава такава суматоха, че погледите на всички хиляди души събрали се там се обръщат към това, което се случва. Накрая, българският герой се оказва приклещен между брега на Дунав и турските полицаи, които го обграждат от всички страни с насочени към него пушки. Тогава, осъзнавайки, че е в абсолютна безизходица,
Ангел Кънчев изважда скрития под връхната си дреха револвер и го насочва срещу турските заптиета. Всички се стъписват, но пистолетът засича. В този напрегнат момент нашият герой пристъпва няколко крачки напред, спира, жално поглежда наоколо си, след което гордо се провиква "Да живее България" и натиска спуска на пистолета за втори път. Този път той го насочва към себе си. Този път пистолетът не засича. И така, Ангел Кънчев не успява нито да предаде тайната кореспонденция на Любен Каравелов, нито да се срещне със своята любима. Дали успява да изхвърли тайните писма в Дунав и дали са открити от османските власти, остава загадка. Това обаче, което успява да направи, е да изпрати едно послание към цяла Европа и към цялата Османска империя, че българският дух е жив, а желанието за свобода никога няма да бъде унищожено. А към българският народ той отправя едно друго послание, с което ще завърши своето видео. Българино, юнашки сине, престани да бъдеш роб. Доста си търпял иго, доста и премного. На небето е додеяло, на земята е дотежало да слуша твоите въздишки. Погледни слънцето на правдата и виж, що е свобода. Пожелавай свобода от все сърце.